Както знаете, това нахлуване в Курска област е с основния мотив Курска област да се овладее от Украина, да се задържи и след президентските избори в САЩ да се ползва като разменна монета в едни бъдещи преговори между Русия и Украина. Сергей Лавров, министър на външните работи на Русия, коментира именно това нещо и го коментира по един традиционно, би го нарекал дори руски начин, и мисля, че ще ви е интересно да го чуете. Сега, преди да продължа, знаете, ще ви призова за пореден път да се абонирате за канала, защото много от вас следят канала, но не са го направили. Абонирайте се, по този начин канала ще продължава да расте нагоре и нагоре. Сега, как Лавров коментира това нещо относно това Курска област да бъде ползвана като една разменна монета? Каква цел и план са си поставили е много трудно да се прецени. Но сега политолозите обсъждат това и дори Зеленски казва, понякога той има фройдистки признания, че това ще има необходимо за бъдещи размени. Ето защо той взима пленници и иска да завземе квадратни километри. Това е толкова простодушно и наивно. Ние не обсъждаме територията си с никого. Ние не преговаряме за нашата територия. Аз мисля, че този отговор е доста еднозначен и че ако прием, че Украина задържи тази територия от Русия след президентските избори в САЩ, това, което казва Лавров, е, че няма да има преговори. Това, което казва Лавров, е, че това, което има предвид по-скоро, начинът, по който аз го разбирам, е, че ще има по-силни ответни мерки. Обикновено Русия, а сами знаете, че когато тя предлага нещо, следващия път, ако се откаже въпросното предложение, в следващият етап на преговори, предложението е по-лошо за другата страна, отколкото е било предния път. Разбира се, тук говорим, разбира се, в случай, че Русия печели, както и в момента в тази война с Украина. Тук същото е и за самите действия, самите военни действия. Русия ще отговори по-сурово, отколкото го е правила до момента, тъй като цялата война до сега, тази курска операция, се водеше в Украина. Сега обаче тук вече са намесени руските граждани на руска територия и сами разбирате, че за руското управление е важно то да покаже лице. Именно лице пред своите граждани, колкото и да обвиняват Русия в демонична диктатура, за тях е важно те да покажат присъствие на духа, лице и това, че те могат да отговорят както подобава. Именно заради това считам, че отговора на Русия ще бъде по-суров, отколкото са отговаряли до момента на подобни провокации, но извън своята територия. Сега, възможно е това нещо наистина да се проточи, поради простата причина, че Русия не изпълни едно от нещата, които аз смятах, че щеше да направи, а именно да използва прозореца от инаугурацията на Путин до президентските избори в САЩ. Мислех, че в този период Русия ще бъде по-настъпателна и че до голяма степен ще наклони везните по отношение на това войната да приключи. Русия не го направи поради някаква причина. Подозирам, че вътрешните кръгове в Русия, които желаят да видят какво ще стане в Съединените щати, явно наистина имат значителна тежест. Обвързаностите на определени руски кръгове с Запада дават един шанс. Един шанс и на Украина, и на самия Запад, така да проточи нещата. И сега в Русия, това, което се случва, е, че те също изчакват президентските избори в Съединените щати. Точно както се изчаква и на много други места, Русия също го прави, тъй като при едно идване на Тръмп на власт, нещата биха могли да бъдат много по-изгодни за Русия, считам, отколкото от това Русия да приключи до значителна степен тази война преди резултатите от въпросните избори. Считам, че това е някаква значителна цел. Също така, че тези две неща паралелно вървят ръка за ръка, обвързаността на Запада и обвързаността на определени руски кръгове с Запада, както и възможното идване на Тръмп на власт. Някак си те се допълват и по това направление те достигат до консенсус да не се решава войната и да не се вижда нейния край. Сега, какво ще стане обаче, ако Тръмп не дойде на власт? Защото в Съединените щати се води една така силна пропаганда, между другото, по отношение на това, че Камала Харис е с едва ли не 2/3 преднина пред Доналд Тръмп, което лично на мен ми изглежда нереалистично. Нереалистично, тъй като нагласите в Съединените щати не са по никакъв начин изявени толкова силно по отношение на демократите и това те да спечелят изборите, в случая президентските.
Защото давайки 65% на Камала Харис срещу 35% на Доналд Тръмп, сами знаете какво напрежение се създаде, когато Байден спечели последните избори. Начинът въобще по който той спечели изборите, самата му инаугурация, знаете за колко военни се налагаше да пазят американския президент по време на инаугурацията му. Това беше голям удар, между другото, по така наречената американска демокрация, защото Съединените щати през една голяма част от своята история, особено тази след Втората световна война, те усмиваха източните диктатури. Взимайки, разбира се, най-вече китайската, също така, взимайки тази на СССР. И начина, по който те са избирани, по който управляват, и в един момент се оказа, че начина, по който са пазени, начина, по който са избирани съответните управляващи в съответните източни за Съединените щати диктатури, Съединените щати се случи същото. И то в това съвремие, в което нямаме противопоставяне на комунизма срещу капитализма. Тоест, Съединените щати някакси се сблъсква с своите демони, и то вътре на своя територия. Сега, това нещо, ако продължава да се налага по този начин, 65% за Харис, 35% за Доналд Тръмп, ще поражда все повече напрежения. В един момент вече, ако и самите избори са манипулирани с такава отчетност, мисля, че напрежението по улиците на Съединените щати ще стане много жестоко. От тук става неясно и това, което се случва в Украина. Ще бъде ли оставена Украина сама? Дали Съединените щати ще се фокусират върху собствените си проблеми, или паралелно с тях те ще продължават да хвърлят тази невероятна помощ за Украина? Така че неяснотите са не една и две, и Русия е решила да изчака. По принцип, руското търпение, това е нещо, което е добре познато в чисто исторически план. По отношение, ако започнем от, хващайки модерната история, разбира се, ако започнем от Наполеон и минем през на практика всички войни, които Русия е водила, или по-голямата част от тях, ще видим, че Русия наистина винаги е с някакво прекомерно търпение, дори бих казал, но в крайна сметка наистина големите и важни войни са спечелени от Русия. Русия или СССР по отношение на Втората световна. Дори Бисмарк има така един доста популярен цитат, че западните държави не трябва да се залъгват по това, че Русия дълго време запретва ръкави, тя в края на краищата винаги идва. И преди съм казал този цитат, но чисто исторически той е така е излязал доста на място, и затова го намирам за цитат, който е много прозорлив. Колко още ще трае руското търпение, честно казано, не знам, но тук е поставено и нещо друго на карта, именно търпението на Запада и на Съединените щати. Запад обикновено не са от най-търпеливите, когато става въпрос за големи конфликти. Сами знаете и за самия колониализъм, за Германия и тяхното така разширяване през Втората световна война военно, така че там за търпение малко трудно да се говори. Сега Великобритания конкретно, там е нещо друго, и Великобритания е склонна да проявява наистина голямо търпение, сходно на това на Русия. Но Великобритания, за разлика от своите континентални партньори, тя има така едно свойство да манипулира другите и да използва своето влияние по начин, по който наистина една Франция, една Германия не са успели да достигнат през вековете, камо ли в наши дни. Така че, ако се поставя Русия и Британия, това ще бъде една невероятно дълга битка на търпението. Сега, дали Съединените щати са склонни на нещо такова, не мога да кажа. Сега, в крайна сметка, те могат да трупат страшно много външен дълг, да печатат долари, и в крайна сметка никой нищо не им казва все още и към този момент, защото просто няма кой с какво да ги притисне. Така че Съединените щати ще си продължават с това, до когато е възможно. Сега вече, ако финансовата система, нали, генерално се преустрои, БРИКС се наложи, има нови валути, тогава вече ще станем свидетели наистина на наистина генерални промени, и тогава интересното геополитически план наистина ще, мисля, че ще стане страшно. Това е, което считам. Защото Съединените щати са силата, която са, най-вече заради това, че долара е валутата, която е резервна валута, считана за валута номер едно, и това им дава невероятно голям марш на действие във всяко направление. В крайна сметка, когато можеш да
печаташ безразборно и да даваш на който и когато поискаш. Сами разбирате, че управлявате в значителна степен света. Сега, че вече се образуват нови структури, които целят да се отдръпнат от такъв вид поведение, това е нещо, което може да притесни Съединените щати. Искам да благодаря на всички, които ме слушаха. Надявам се, че видеото ви е било интересно. Пак ще кажа за тези, които не са се абонирали, да го направят, а тези, които искат да помогнат канала допълнително, могат да го направят чрез членство в YouTube канала и членство в Patreon. Благодаря ви още веднъж и до следващия път.